ви, ако искате. Стая. Да, декстрофобия. Много беше яко. Да. И се събрахме шестимата и трябваше да излезем за един час. Аз даже като много се ядосах по едно време, защото нямахме никакъв прогрес. Да, и всеки нещо. Да, и по едно време без искал. Взах една книга и се отвори на врата. Хвалиш ли се нещо? Не, да. Да, всички бяхме да, Али го направи. Вау! Беше много яко. Беше... И това ни беше първата среща, така по-обстойна. И като те затворят в едно такова място. Ако не работиш заедно, всички някой си правят нещо. Да. И... Не ста. Да. Да, да, да.